Здравейте хора, аз съм Гълчетни в първи епизод на Хидей. Добре, сега да почваме Хидей. Не ми дреми. Да почваме. Аре, по-бързо, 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 по-бързо. Арте. От това 5 години ще зарежда. Арте. Пет години по-късно е почнала. Отказ. Бяга отказ. Искам да играя. Арде. Точно. Знам. Аз съм го играл. Арбе, махай се оттука. Махай се. Добре. Посяваш едно, получаваш зе. Супер. Я откъде? Отцветявай. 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 Бум, бум. Това е тази четка, бе. Тази четка прави и дупки направо. Добре, кошки. Добре, махай се. Си сложа кошки. Бягай отка. Кошки. Кошки. Добре, де. Кошки, кошки, кошки. Събираме. Добре, играта не е трудна. Поне за мен. Хари пак сте картист. Картист. Опа-да. Окей, картист. Бяга отка. Идваме тук. Окей, имаме някаква новата потия. Слагаме го тук. Правим тъй. Добре. Знам го. Бам. Ко? Бяга отка. Аре, бяга отка. Растема намира. Ари, стой тука. Ко става, бе? Ари, стой за малко. Да си опрат. Нямам време за нищо. Фелнах. Чайте малко хопа. Поседяваме царица. Стига ре! Искам си сложа кошки. Та си иска хляб за вина и си окей, на ти хляб. На ти хляб. Така. Сега да си сложим най-седни кошки. Най-седне. Така, майде има една кошка готова нахраниха с всички. Кой иска? Пшеничка. Имаме пшеничка. Хопа. Супер. Добре. И какъв е този дрифт, бе? Как го направи? Какъв е този дрифт? Това и аз не мога да направя такъв. С по-модерна кола, ти става тъпа кола, може да го направи. Какъв е този Господ? Ари, бам, бам, на ти яйца.
Сега ме остави за малко. Поне. Не ме оставаш на мига игра. Така. Ай, седне. Играта му остави на мига. Добре, хора. А сега... Туни са ни пари. Дай пари. Дай пари тука. Дай пари, чиста бъхта. Супер, да. Туни са и работи. Само да проверя. Пак си я дрифтове. Тикса, 5 в... 5 тикса. Окей. 6 минути минаха. Аз мисля, че минала една минута. Така е пшеница. Царевица и пшеница. Не бе! Колко искаш и пшеница? 3. Съжалявам колко? Така, съм на стена. Стига, бе. Това. 3 от 22. Това 5. 3 от 24. Какви са тия бабки? 33. Окей. Окей, хора. Супер! Така ми да учим при него. Той всичко негово е за една паричка и затова е хубаво винаги да купувате каквото има. Не е буквално за една паричка, ама са адски ефтини. Защото просто. Грек. Поне аз съм се пресъчите. Аре бягай сега. Аре бягай. О, супер. Още 3 супер. Той. Добре, аре, побързай малко ли. Докато го сложиш, той ще стане утре. Не. Ари. Ари бе, по-бързо. Пак не нападна. Отой е за леодец. Да. Лео 5 сме. Чакаме лео 9. Аре. Така, ами, такова. 7 пшеница да не са дължливи. Това сега почваме много пшеница искаме. Аз искам много пшеницата имам. Така. Брадва. TNT. Кошките получават. Ари, по-спокойно е. Чайте малко. Е готова. Ногамата разни. Означава бум. Ето това исках да бъда. От самото начало исках това да го направя. Яйца. И мисля, че цялостно ще са готови яйцата.
вземем шиница, ще е готова след 1 секунда. О, лопата. Лопата се ползваше тук. О, има даже 2, супер. Супер. Хора, не знам още какво да правим. Ама, не знам, че трябва да сложим това. И че трябва да сложим бам и бам. На. Аре бе, мъквай, чичо. Чичка, мъквай. Хайде, готови сме. И не остана още нещо. Той нещо. Хора, трябва да правим. Много не остава до 7 левел. Гадост. Така. Аре ще сложим малко такива. Ми ги дайте царници да посеем такива. Хора, това мисля да от епизода. Аз бях калатиста.